Здравейте! Трябва ли да бъде въведена задължителност при застраховане на имотите ни срещу природни бедствия? Провокирани сме да направим тази тема не само заради репликите, които идват от страна на управляващите да се въведе такава задължителност, разбира се, заради земетресението, което разтресе Перник и София. И в момента масово в Перник, където пострадаха най-много сгради, домовете на хората не са застраховани и разбира се, те започват и чакат държавата. Трябва ли обаче държавата да бъде единствения източник на финансиране при подобни бедствия? Говорим си наистина с правилните хора. Инженер Добромир Симичев, който е заместник министър на регионалното развитие и благоустройството, и Румен Георгиев, който е изпълнителен директор на една от големите застрахователни компании в България. Добре дошли. Много ми се иска да се опитаме да пресъздадем разговор, който проведохме в миналите 10 минути. За мен беше изключително интересен и полезен, защото подхващаме тема, която засяга всеки един от нас. Ще бъде ли въведена задължителна такава застраховка? Добро утро. Добро утро. Първо да кажа, че това, което се опитваме да направим, е да поставим темата на масата. Дали да бъде задължителна застраховка, дали да бъде задължителен катастрофичен пул, дали да бъде доброволен катастрофичен пул, многообразието от инструменти е изключително. Между другото, аз не открих два еднакви инструмента в нито една държава, което показва, че няма рецепта, но факт е, че ние нямаме подобен инструмент и трябва да се опитаме да намерим най-подходящия. Искате ли да започнем от ниската застрахователна култура, така да я наречем, на българина? Такава ли? Аз, за разлика от повечето ми колеги застрахователи, не бих обвинял потребителите, защото може би и ние не продаваме продукта и не го лансираме по този начин, че да има търсене. Това е взаимно. Така че не, че ние сме много умни застрахователите, видите ли, потребителите са... Какъв процент от жилищата в България са застраховани? Имате ли? Нисък е, под 10%. Основно са застраховани жилищата, които са предмет на ипотечни кредити. Където е задължителна такава застраховка. Всъщност, когато жилището ти е в ипотека. Което означава, че така наречената доброволност при застраховане на жилищата е... При ипотеките е нарушена. Не нулеви нива, но масово българите не застраховаме имотите си. Къде е задължително? В коя държава? Дайте да започнем сега разходка и с чуждия опит. След това ще ви прочетем много интересните коментари, които се множат ежеминутно на нашия сайт btvnews.bg. От данните, които аз имам, сигурен съм, че колегата ще ме допълни, задължително не е на много места. В Европа има може би 2-3 държави, в които това е така. Има катастрофичен пул в Румъния, който е задължителен. Има подобен инструмент в Турция, доколкото това географски е в Европа, където също е задължително, но не винаги там е най-високия процент на застраховане. Тоест, комбинацията от мерки, които се прилагат, като че ли е по-важна. По данните, които имам от една година назад, около 30%. Нищо, че е задължително. Но там отново говорим за катастрофичен пул, а не за задължителна застраховка. Тоест, важно е да правим... Какво точно означава това, че станат сгради по някакъв начин се... Не, задължителната застраховка е просто задължителна индивидуална застраховка, която сработва при всяко едно събитие, независимо от какво е предизвикано. Докато катастрофичният пул е насочен по-скоро към природни катаклизми, покрива на щетите от природни катаклизми, където има множество на брой щети върху голям брой субекти. Масов пожар, земетресение, наводнение. Това са ни пари, които се събират от всеки един от нас. Някъде държавата ги съхранява и гарантира за тях. След това гарантира за правилното им изразходване, ако стане нещо. Имате какво да кажете? Да, задължителността на застраховката не означава обязателно катастрофичен пул. Това искаше да каже колегата. Единствената държава в Европейския съюз е Румъния с катастрофичен пул. В случая темата, която се започна преди 2 дена, това е дали да има задължителност на застраховката, а не вида. Катастрофичен пул, доколко задължителна, лимитирана, доброволна и така нататък. Държавата с ваша помощ ще измисли какви да са механизмите. Дали ще го наричате катастрофичен пул и ще бъдат отчислявани някакви пари от данък, сгради или някакви
намаление на данък сгради, за да може хората да участват в своя принос в този катастрофичен пул, в този фонд. Все фонд ми идва да го наричам. Това е фонд. Това тепърва ще става ясно. Въпросът е за тази задължителност и ако се облегнем на факта, че в България страшно малко хора застраховат имотите си доброволно, каква ще бъде реакцията? И след малко, може би, за политика ще трябва да си поговорим, защото идват и избори и най-вероятно няма как да избягаме от това. Моята прогноза е, че реакцията на повечето задължителни неща не е особено добра. Това не означава, че не трябва да се направи или че не означава, че трябва да се направи. Ние се опитваме да сложим темата на масата и да обсъдим най-добрия вариант, тъй като наистина комбинацията от мерки, от правилни мерки е тази, която трябва да доведе до най-висок процент, защото в крайна сметка това е целта. Максимален брой хора, всички обособени имоти да имат някаква застраховка. Дайте вашите предложения на застрахователите. Преди малко казахте, мисля, че във Франция доста добре работи механизма там. Около 80% от хората са застраховали домовете си в един момент. 90. Даже 90. Ако стане нещо и имотът не е застрахован, държавата, говорим за такива природни катаклизми, които засягат повече хора, и ако не е застрахован имотът или както и да го наричат там във Франция, това не получаваш нищо. Защото вижте какво се получава в момента. Социалното министерство, не знам дали би трябвало изобщо да е то, отделя някакви пари. Чудесно, разбира се, че правителството е решило да помогне. Чудесно, да, но сигурно това го има и по форумите, има и други хора, които желаят на най-различни основания да получат също по 300 лева. Във Франция е направено така, че държавата активно участва и контролира процеса през презастраховане. Тоест всеки застраховател отделя определена част от премията към това държавно, този фонд, който презастрахова. И по този начин, когато има някакво събитие, както в случая, ако нямате застраховка, държавата индиректно ви казва: извиняйте, но аз не съм си получил отчисленията и няма да ви помагам по никакъв начин и няма да възстановявам нищо. Пазарен механизъм. Платил си здравната вноска, получаваш здравна услуга. Различна е темата каква точно услуга получаваш. Не си е платил, не получаваш. Защото в крайна сметка това е бюджета. За да има бюджет, трябва да има постъпление. Без значение за какво се разходва. Какво бихте предложили на държавата? Най-вероятно е добър вариант да бъде в някаква комбинация. Разбира се, веднага ще ни обвинят застрахователи, че сме прекалено лакоми. Вече виждаме някакви пари, които ще дойдат, ако има задължително застраховане. Има много тези и против, тъй като нямаш право на избор и не можеш да договаряш условия, които би искал да получиш като услуга и да платиш за тях, т.е. има нещо унифицирано. Така че може би най-добрият вариант е някаква комбинация, да има задължителни лимити, защото и в момента, ето, ние имаме полици, които струват 20 лева на година. Земетресение до 10 000 лева лимит. 10 000 лева няма да ви възстанови апартамента, но в крайна сметка всеки се... Но само 20. Но 10 000 лева напълно възстановяват ремонтите, които аз виждам и сега, щетите, които са при нас, са средно от 400 до 1200 лева. Тоест тия 10 000 лева са абсолютно достатъчни при едно силно земетресение като това да ви покрие ремонтите в къщи или там имота, които са се случили. В повечето така варианти. Защо в полиците при природно бедствие някакси като че ли е изключено земетресение? Поне аз, като съм правила на дома си, на апартамента си за страховка, и ми казаха вашите колеги, трябва допълнително да си плати за земетресение. Да, допълнително добавяне. Какво е природно бедствие? Наводнение от съседа? Не. Какво е градушка, буря, силен вятър? Защо земетресение да не е природно бедствие? Защото обикновено в презастраховането това са катастрофични рискове, които върват именно понеже са тежки. Едно е природни бедствия. Силен вятър има почти постоянно. Голям снеговалеж също. Дъждове, наводнения, това са по-случайни, по-често случайни събития. Докато земетресенията, дай Боже, да не са така чести.
И те върват по отделна тарифа, по отделно тарифиране и отделен риск. Което отделно тарифиране е примерно за София, където е район София, той е по-широк район, е 0,10. Значи, ако си правите 0,14 на имота за другото, 0,14%, 0,10 добавяте за земетресение. Отгоре. Отгоре, да. Колко горе-долу за страховката и след малко ще минем към зрителите, защото има какво питат ви интересни неща. Колко горе-долу е за страховката на един средностатистически апартамент в панелен блок, да кажем 80 квадратни метра, искаш да си застраховаш всичко. И природно бедствие, и земетресение, и наводнение от съседа, и пожар, не дай си Боже, Да, и кражба, взлом, и всичко, което се сетите. Значи всичко е 0,24. С малки разлики, зависимост от все пак от застрахователната компания. 0,24. От стойността? От стойността. Тоест един апартамент, ако е 100 000 лева, 240 лева ви е застраховката. За всички тези неща, които изредих. Да. Ако е 100 000 лева. Да. Нали? Да, разбира се. Въпреки, че някой може да иска да не са 100 000 лева, да си го лимитира. Ето, както казах, в случая ако го лимитира на 10 000, ще е 24 лева. Вноската. Добро утро, пише ни преди по-малко от една минута наш зрител. Според мен трябва да има задължителна застраховка имущество, защото ако чакаме милостинята на майката пчела, държавата от 325 лева и то от парите на всички ни, които дори за изграждане на една стена не могат да стигнат, това означава да останем всички на улицата. Може би подобни земетресения се случват много рядко, но всякакви други природни бедствия, като наводнение и бури, всъщност вашето мнение тук що е изговорено. Още малко мнения, а те се множат. И аз, докато си говорихме, въобще не мога да ги отсея, за съжаление, за да не губим времето на зрителите. Искате ли да пуснем и телефони, за да ви питат, само да преместим, за да ви питат нашите зрители, а пък могат да дадат и предложения, за да видим. Виж, направите ли регионалното министерство, защото държавата ще направи ли едно проучване, освен да събере големите застрахователни компании, да ги попита хората с опит, които това работят, какъв точно да е механизма, да направите едно проучване сред хората, да си платите на някоя социологическа агенция и да разберете какво мислят хората. Не знам дали ще направим конкретно социологическо проучване, но ние това искаме. Искаме да обсъдим темата и да изберем най-добрия вариант, който ще гарантира максимално голям брой имоти с покрита застраховка, за да може да преминем от, от режима на реакция към режима на проакция. Защото това се случва в момента. Нещо се случва и се опитваме да реагираме по някакъв начин. Но при тези, и това не е слабост, това е така конкретна слабост персонална, това е всеобща слабост на реакцията. Не винаги особено ефективно се изразходват средствата, взимат се решения понякога прибързано, тъй като има известен момент на паника след това. И това е съвсем нормално, случва се навсякъде. Докато това, което искаме да преминем, е към режим на превенция. Отново казвам, не заставаме зад конкретна форма, но точно това искаме да направим. Да направим анализ, това включва, разбира се, анализ и на сградния фонд, и да преценим коя би била най-добрата форма. Ако отчислявате някакви стотинки или левчета от данък сгради, не знам, това адекватно ли звучи? Тоест, общините да се лишат от част от данъците, които отиват към общините и тези пари да отиват към този фонд, лично мен по-скоро не ми звучи адекватно. Не мисля, че това е добър икономически механизъм. Си, давайте вие предложенията, за да могат хората да ги коментират. Има други варианти, по които може да се стимулира. Да се стимулира и да се повиши интереса и изключването на такива полици. Защото, замислете се, не е работа на държавата да се занимава с частния ви имот. Значи работа е да се занимава с инфраструктурата до частния ви имот. С пътя, с тока, с канала, с свлачищата, което също е огромен ресурс и си е наистина държавен проблем. Да. Откъде на къде ще ви се занимава с частния имот, при положение, че нямате застраховка. Хората ги видяхте на опашки вчера в Перник, крадат се на опашки за по 325 лева. Така, но съседите може да искат, може да има и пострадала инфраструктура и съседите кажат, не, ние искаме пък държавата да оправи инфраструктурата, което е нейна грижа и е нейна собственост, крайна сметка.
Да, и редят се на оплашки точно защото не сме разработили добре работещ механизъм. Този въпрос очевидно отлага на дълго времето и обикновено след като става подобно бедствие. Между другото, във всяка една държава така е ставало. Ами по соцвреме беше именно с катастрофичен пул, който абсолютно показа неефективността си. Всяка година с данъка ви събираха и задължителен процент в общините, които отиваха в Държавен застрахователен институт. Той играеше ролята на този катастрофичен пул. По колко? И се оказа, не мога да ви кажа, може да се провери. Са били минимални. Минимални суми, но това са огромни пари, които са събрани през годините. Да, и вижте какво се получи в Стражица. 2 години живееха по поляните. Да. Пула не успя да се справи. Изобщо не успя, независимо от ресурса, огромния ресурс, който беше събрал. Затова специално аз съм категорично против Пула. Аз съм за варианти, които са по-меки, стимулиращи комбинация между ангажименти на държава, ангажименти чисто пазарни, ангажименти на субектите на този пазар, потребители и застрахователи. Подобни модели като във Франция, в Испания, отколкото такава задължителност и слагането на един огром брой пари в един мастодонт, който не може да реши елементарен проблем в село Стражица. 2 години. Зрители на телефона 9156665, ще ви е любопитно да ги чуете, нали? Отивам при тях, вие също си имате възможност да ги чуете. Максимум 7-8 зрители ще чуем, макар че гледам, че наплива е по-сериозен. Добро утро! Добро утро! BTV ли е? BTV в ефира на предаването. Тази сутрин сте... Бихте ли... Казвам се Лилия Танасова. Да. Работила съм като застрахователен брокер. И имам наблюдение, че всички общи условия, по принцип трябва да има застраховка, но държавата трябва да гарантира коректността на застрахователите. Всички общи условия на застрахователите, плюс и на телеком, и на банки, и на всичко са направени така, че защитават до най-малка подробност интересите на фирмата и в никой случай интересите на гражданите. Имам предложение BTV да стане инициатор на тези общи условия да се прегледат с юристи на Комисията на потребителите или някой други на омбудсман, юристи, които да защитават интересите на потребителите и да не се пускат без подпис на такива юристи. Добре, не може... благодаря за това предложение. Да дадем думата и на други зрители. Благодаря ви. Факт е, че на сайта ни има много хора, които по-скоро с катастрофи с автомобили разказват как техният застраховател или бави, или пък изобщо отказват да изплати застраховката. Дори когато става въпрос за застраховка задължителна гражданска отговорност, прекъсвам ви, за да дам думата на още зрители. Добро утро. Бихте ли застраховали жилището си, ако ви задължат да го направите? В ефир сте. В ефир сте? Отговорете на този въпрос. В ефир сте. Искаме да зададем такъв въпрос. Как да разберем коя фирма е застрахователна, която всичко е в ред, тъй като аз се застраховам на едно место, в което не искат никакви документи, например за натурални акти, такива. Само съседия не и с името ми. Добре, след малко ще ви отговоря. Коя фирма е легитимна и коя не? След малко ще ви кажат гостите в студиото какво точно да изисквате като документи и сертификати от фирмата, в която се застраховате. Още един зрител, добро утро. Изключете звука на телевизора и отговорете на въпроса. Бихте ли застраховали жилището си, в случай, че не сте го направили доброволно, ако ви задължат? Ало. В ефир сте, госпожо. Ало. Добър ден. Искам да попитам господина, който преди малко говори от името на застрахователите. Когато стана земетресението в Стражица, тогава вече беше дошла демокрацията и държавата не събираше застраховки по не беше задължителния начин. Защо ще говори, че са били събирани от държавата парите и че държавата не с тези пари защитила хората в Стражица? Госпожо, земетресението в Стражица беше... 89-та година вече се премахнаха задължителните застраховки. 86-та мисля, че беше земетресението в Стражица, но така че този детал надали има някакво отношение към днешния ни разговор. Добро утро, още един зрител. Ало, добро утро. В ефир сте. Вашето мнение по темата. Извинявам се, преди малко господина каза село Стражица. Искам да го поправя. Той не е бил сигурно тогава. Много малък е бил.
Това е град Стражица. Добре. Добре. Да, моля да се излъчи. Да, излъчено е. Просто ви моля да коментирате по същество темата, която предлагаме на вашето внимание. Бихте ли застраховали имота си, ако ви задължат под една или друга форма? Добро утро! Добро утро! Имам ипотечен кредит. Имота ми се застрахова задължително, но имам и имот, който го застраховам по собствена инициатива. Тази зима имах проблем относно ниските температури. Дойде лице от към застрахователя и стана така, че проблема си е бил мой, защото не съм си изолирала жилището отвън, но това е тухлена масивна сграда, частно бяха се спукали тръбите ви или какво беше станало? Отговорът беше, че аз трябва да си поема щетата. А какво беше станало? Бяха се спукали тръбите ви от студа ли? Не, без да се спукат тръбите, макар че навсякъде е ПВЦ до грама, тъй като мокрото помещение е северно, плочките се отлепиха от големите студове. Ние сме в Плевенска област, вие знаете какви бяха температурите. А бяхте ли застраховали, макар че един добър юрист със сигурност би доказва, че това не е природно бедствие? Тъй като съм правила застраховка живот на децата си преди време, преди инфлацията, изтече застраховката с сумата, която получи сина ми, успяхме да купим само една дребна гривничка. Разбрах ви. Наистина казус на вниманието на застрахователите. Последен зрител и приключваме. Добро утро. Добро утро. Думата на друг зрител давам. Здравейте. Добро утро. Добро утро. Накратко вашето мнение по темата, която дискутираме в студиото. Да, доктор Бодуров от Бургас. Имам един много кратък въпрос. Какви застраховки ще въвеждат след като ние плащаме данък сгради? Нека да ми отговорят за какво го плащаме този данък сгради. Телефона блокира. Благодаря за интереса. Отивам да отговорим на въпросите, които се натрупаха. Последния. Данък сгради. За какво го плащаме? Данък сгради. Давайте. Отговаряйте. Данък сгради е местен данък. Това е един от начините за събиране на данъци, за да функционира администрацията и за да предоставя услуги. Добре. И той няма връзка с щетите при покриване на каквито и да е рискове, каквито и да е катастрофични рискове. Така е навсякъде, така е у нас. Няма връзка между двете неща. Това е фундаментален въпрос, но изиска и прост отговор. Точно така. И косвено, забележете, има връзка, защото в крайна сметка с този данък сграда държавата се грижи за инфраструктурата около общината. Която инфраструктура също може да пострада от такива събития. Недоверието в застрахователите. Вие сте. Да. Колкото и малко време да остава до края на разговор. Повечето въпроси са за недоверието към застрахователите. Специално по темата по земетресенията, тъй като имаше въпроси, които са от малко по-различно естество, макар че свързани с имуществени застраховки. Пренебрежимо малко са в целия застрахователен сектор заявените щети. Ако съдиме по заявленията, които са дадени в Перник за тези помощи от 300 лева, мисля, че са от 3500 или към 4000 заявления. Значи при нас, в моята компания има 800, при други колеги по 4-500, т.е. горе-долу всичките заявления на пострадали от земетресения към застрахователи, което означава, че имат полици, ще са от порядъка на 3000 или по-малко. Това на фона представете си 15 000 пострадали сгради в Перник, каквато статистика излезе. И представете си на фона на 2000 заявления дневно на пазара застрахователни по автомобилни застраховки. Това е пренебрежимо малко. И никой от колегите по никакъв начин няма да си позволи за 3000 заявления да спести нещо. Да. Ние имаме 2000 заявления ежедневно за автомобили, със смъртни случаи. Това разбирам ви. Прекалено нищожно. Какво извода, че българинът продължава да обожава автомобила си? Прави всичко възможно за него. Висока култура там. Там застрахователната култура е висока. Защо? Защо е това? Защото автомобила се вижда,
от много хора, защото той е някаква представителност демонстрира или какво, или да не влизаме в психологията на човек, който застрахова себе си. Затова именно е хубаво, че се повдигат такива теми, без значение дали е задължителна застраховката, дали ще бъдат някакви форми на стимулиране, може да има стимулиране, може да има някаква отстъпка. Условно говоря, да речем, ако има застраховка, да има отстъпка от някакви местни данъци или някакви други стимули или данък общ доход. Ако без се значение, застраховаш. Темата е много дълга и приключваме. Много дълга, да. Благодаря ви за това, че бяхте тук. Както се казва, решението, извинете, е във вашите ръце. Благодаря.